22 март петък Стара Загора посреща първа пролет с грандиозно парти на Гери Никол и Тео. На 22 март петък в Клуб Селект гостува мегазвездата и любимка на България Гери Никол. Младата надежда на рап звученето Тео ще представи видеоклипа на новото си парче Не ме занимавай. Комбинацията Гери Никол и микса на DJ Тео гарантират 100% адреналин и неповторимо парти в Клуб Селект, сърцето на Стара Загора, с медийната подкрепа на BG Music Channel.